Здравейте, приятели! Днеска съм за прочутата гъба силарка или аманита пондероза. В България я няма. Тъй, че да ви покажа как се търси това нещо. Това е бетер трюфел. Значи ей тук вътре. Него почти не се вижда. Микоризира с цистоси. И като разровяме малко, къде е тая маничка, но поне е затворена. Само че с копането трябва ви инструмент, нещо от този род. Или една здрава арматура. И отдолу наддигаме. И ето това е. Маничка е, но тук имам няколко други. Още една затворена. Ето това представлява, вече малко поизсъхнало, но ето. По същия начин излиза като булката, само че тя е бяла и при нараняване вече порозовява. Ето е този тон. Изключително ценена гъба. И ето. От днеска цял ден ходене, това ми е. Няма нищо, но по-добре от хич. Това е. Ето цистосите, цъфтят си. Това звер расте под земята. Това е. Поздрави, пак е Коркова гора с цистоси, само че не е моята, тая е друга, днеска крада. Айде, чао!